Аз съм Криптон. Биотитан и таен криптокалиграф. От 100 години живея на борда на Пумпала. Това трябва да е краят на мисията ми. Къде ми е обещаното желание? Желанието е заключено вътре в теб. Трябва само да го отключим. Корпореално. Моята спяща красавица. Време е да я събудиш. Има план. В него ти играеш роля, която знаеш. А аз... Къде е щастието, когато си смъртен? В любовта.